Дай напредно предност. Хубаво е, ти какво беше? Ба, плюй може. И аз предното страна плюй можех, ама вече ме е страх толкова малкият да плюй баци. Не те хванах пак целия. Дай чай да отида по-надрез, чай. Дай, чай. Дай. Ще паднеш? I know. Аз сме малко. Да щастие. Я само тръсвам, Бадман. Бати, мама. Ба, то стръпно не съм скачал много време. С те сланците аз съм душа. Да, студентски оплетка са ланците, си тръг. Сваля златото, каквото има, среброто. Среброто ти ликия да Това всичко е взимано от Мангалия, бием ги и ги взимаме. Ти утре си. Аз дали съм той ги биде. Момче, ти от баба ми подарено. Къде бе? Ние пак имаме. Какво е тото желязото от това? Къде бе? Пак са бе. Пак става, не? Пак са. Малко е си от... Аз съм добре да се скачам. Някой. Ба, ти си дръг се качи, да бъдат. Добре, бе, забрал съм, ти ще аз мога да скоча хубаво по гръб. Защото си висок, бе. Направи глава, тако. Петя гледал нея клипчета, бате. Изто пиян, изто така залян. Сес. Плюн да оправи едно пред дома. Ко тебе? Не, тази си удове. Ко тебе? Уей! Како? А драго съм, знаеш ли? Здрасти, борец, бе! Може да съм пофаниш? Чакай, само правя. Да, така да ми спеш. Ти утлиш. Трябва да надърта да ми спеш. Ти утлиш. Валя, един спеш да работи. Наглася си го сига. Где го сложи? Чай го сложи. Да сега стои. О, чай ще падна. Я по-тъго. Ленин да даде. Чай. Лъв? Да край ска да паднеш. Говори ли страни да паднеш? Да, ето аз пиеш по едната. Може ли? Мордай. Чупи ми губата. Не чуе. Наполовина. Не сме виж, чулихме го, чупи не. Оле, баци, стига бе. Не, виж там. Ито, Ники, какво правиш ти? Чупи ми да наплина нещо. Чакай да видите. Мерси, Габи, мерси и ти също.